Трапс! Къде сме? Никаква идея, явно сме били изхвърлени някъде. Да. Последното, което помня беше, че в Хелпин Майнкрафт. Някаква кула ме там боли се води. ужасно. Да. Една кула умря на брега. Взех и зъбите. Супер. Глиганче тук мога да го запазим за после. Не уби го, айде. Давай, падение! Това е тъпо. Уби идиот! Ауч. Уби глигана! Добре, Yes, иди. ай. Yes. Така, значи, дайте намерим първо сидове някакви. Ауч! Това остричек ли е? Да, Моля ми го дадеш. не. Като пребия до смърт. Аз намерих 10. Слизам долу. Там има гора, но има и тотем, което не ме кефи. Да, лата вземем. Ой, има и Силвървуд! Трябва да отидем да го вземе. Кой иска да умре? Кой иска да умре? Кой иска да умре? Ми first! What the fuck? Това там тотем ли е? Да, просто ме следвайте, всички ще умрем наведнъж. Чакайте, всъщност, един да стои назад. Всички който иска да доживее до 30 секунди още, да идва с мене. Ще трябва да срутиме това дърво. Не ротете листата! Не ротете листата! Боби, не ротите листата. Чупите дървото бързо. Аз ще го щупя. Само оглеждайте да умей за сили нещо. Ако може, Къде гледайте. има вилич? Ето го там. Вилич! Хора, има вилич! Не ме изоставяйте. Първо изчакайте да щупя дървото и да паднат листа и да паднат саплинг. Ако А това паднат. става, ако докосва тотема, тоест. Не искаш да знаеш. Ачо Дестройър. Аз ще им да разузная какво става в това селце. Човек, Това да го. Рунчо, ти бъди с мене. всичко. Всъщност, Добре, аз ще стоя с вас, че малък си джаз. Рончо, няма проблем да ти викам Марто. Да. Бе, аз съм имам обикновено дърво. По този повод викай, Само не пипай сините листа. по този повод на мен може да викаш Ангел или Ачо или нещо от този сорт, защото Няма проблем. Не, те наистина не могат да ни намерят извън YouTube. така, Не пипай листата, ще се надяваме, че Има падат. пъмкини. Намерих пъмкини в големи количества. урат, бягай, има летящо гадно. Hello. Още един тотем. Това мисля, че не ни мрази. Село. Това е приятелско. Верно ли? Да, сините са приятелски. Бягай от лилавите обаче. Даже има две, там има още едно. Само бягай от лилавите. А тотема, какво става, ако го докоснем? Не искаш да знаеш, но аз намерих Quicksilver. Yes. Хора, гледайте за... Ачо, алачо, какво е? Ачо, гледай за такова цвет. Виж ли го е това тук, дето свети? Да. Те какво става, като го щупя? Това е Quicksilver. Това е метал. Брат ми намери обсидиан. Вижте го Виден там. тотем ли? Не знам, просто намери От обсидиан. града го открадна. Да. Откраднал го от града. Добре, лата видим какво има в този град. Добре, аз ще стоя тук и ще изчакам Малък град е. листата му да се срути на това дърво. Виждам много хора общо взето. Да, Стив here. Къде е Стиви? Убий го. с брадя Ама той не е, просто е брадясъл. Това не е Стив. Принципно има бъкнат Стив. Окей, всички се заплуваме по една жена. Аз се заплувам фермерката, която знам, че от мен е зелена. Аз си заплюваме тази къща отгоре на хълма. О май гад, тази е секси. Добре, значи Аз съм тази къща тук с оградката. Аз си заплувам или тази, чакай, искам да разбера какво работи. Yes, Силвия, заплувам си тази, Аз съм си ето къде е тази къща, ще е моята. Аз заплувам Силвия да фармър. Аз съм ето Аз си къде се... заплювам Кристи. Боби, това е моята къща. Добре, Как може да се брат? ето твоята. В момента си заплуваме жени, бе, тапак. Аз заплюх къщата това. Не виждам през прозореца. Ето, Да, това окей. е моята. Тук има Да, някакво. това е на Тя е мрак. жената. Амелия да Смит. Става. На мене ми е Силвия да фармър. Кристи е моя. Окей, някой моля ми да даде семена. Моята Амелия да Смит. Окей. Не знаете. Амелия, follow me please. Да те заведа вкъщи. Моята коя се? Here. Моята стейта. Моята стейта е. Брат ти всъщност достатъчно голям ли е за да си заплува? Ехо, Ачо. Да, слушам ви. Брат ти достатъчно голям ли е за да си заплува жени? Да, що не? Омага има близначки. Лол. Силвия е за мене. Амелия, come here. Окей, Аз
Аз в момента събирам материали, за да впечатля Силвия. Тъй като аз за това си избрах фермерката. Защото е доста лесно да впечатляваме всъщност. Мисъл, по-бързо ще я впечатля, отколкото вие ще си впечатлите. О, мага, Hearts, сериозно, you are fucking kidding me. Това са и Омага, колко тая е яка. обича. Омага, един от Guardian... Омага, това е Били. Моля, това не прича на мъж. Аз в момента събирам материалите, за да впечатля моята. Удобно. Ти какво събираш? Уит. Тя какво е? Сит. Фермер. Коя е тя? Кристин. На Hey, моята събираме трябва се една и да... съща На човек. моята трябва да й дам... Рози, може би. What the fuck, Марто? Марто, what the На fuck? моята й трябва айрон или Близна... нещо. Мартин и аз имаме близначки! Като жени са си избрали. What the fuck, намерих май почти Зефос. Почти Зефос намерих. Моля, сегашки се. Ела видиш, почти Зефос е. Ела, Мартин, ела! Бързо, преди да стръгне. Къде? Зефос, ела да ми дадеш мъдрост. Как се казваш? Джейкъб. Казва се Джейкъб. Ела видиш, Зефос. Вече пича. Almost Зефос. А къде го? До Мартин. Не, аз не съм там. Я вечно съм Аз там. хабя сидове в момента на 60, на Къде 70. отиде Силвия? Аз на моите не знам какво да й дам, тя е Ето я, Смит. тай след не намерих. Хардстрик. Анвил. Ела го намери. Добре, аз си направя ринг сега. На 90 щастие ми е. Добре, ти какво? Как я подари толкова много? Не е толкова трудно, нашите са фермерки, те за семена ни дават по 2 сърца. Моята на 12 сърца също й дам семена, не става нещо. Ама твоята не е фермерка. А какво трябва да й дам? Еми, какво е тя? Добре, трябва ми дърво, за да й дам малко... такова. Какво е тя? Смит. Еми, значи ще ти трябват орове, сигурно. Аз на моята подарих някакви глупости. Аз не мога да тичам, не бе, пак ми се бъгна. Аз съм почти 100% вече. Шит, още един тотем. Още един тотем, да ми. Да, аз видях този тема тук, лате. Не, махай се! О май гад, не ми приема. Махайте се, бе. Абе, хора, аз викам да ходим с злато, аз имам желязна кирка. На мен ми е... Шит. Окей, 76 сърца трябва да шукаш. Това обсидиана. Има ли карти или не? Аз имам обсидиан. Готино. Да ти го дам ли? Да, може, дай ми едно праче обсидиан. Не, Дай ми обсидиан бързо. даме. Колко обсидиан? Окей, Марто, не събирай повече от семената, защото и на мен ще ми трябва ця. Ей, къде отиде? Къде Тя отиде? буквално приема само семена Де и къде отиде жена ми, бе? Не знам, намирай си я, Това прави е се. също така, като твоята и... Ама кой ми е щупил оградата? Та да. къща, дето ми е с оградата, съм се Марто, заплюл аз аз. знам, ето я, сори, трябваше да вляза по някакъв начин в къща. Ама Ето. тя си има път. Нямаше път за мене. Ела при мене, сега ще я дам, само секунда да довърши с Силвия. О май гад, Силвия, стига се движи, искам да ти подаря неща. Добре, моята е на 102 сърца са, как да и... Предложиш ли? Трябва ринг, който означава, че ти трябва бътър. Демек злато. Да, Злато откъде ще намерим? от земята. Та къща си е моя. Бъгната къща не мога вляза. Бе, брати, откъде има айронки? Моята ада. Мами. Тъй. Да, той брат вилиджа преди нас, да. Моята си има вградено диванче и всичко. Как? Ачо? Хала ми? А къде си ти? Марто, Дай ми аз мисля, оградата. аз мисля да живея в къща съседно на тебе. На мен не Окей, ми трябва. Миги те също помагат. Може ли Аз вече съм на 101 сърца, не ми трябва повече. окей. Аз съм на 102, ако някой може ми даде и на мен. Какво ти Какво? да? Ами нещо, което да ви помогне да се оженя за нея. Ами, Я, трябва ти слаймбол, ринг, че това няма слаймбол. да стане скоро. Аре, Ангеле, ще ти Изкъпа. трябва айрон, за да правиш... Марто, защо се влезе при мене? Дай ми оградата. Чакай, stay, you stupid bitch. Ама вие в една къща ли ще сте? Не, Мартин живее в съседната, stay. Не. Дай ми оградата ми. Секунда, че не мога да я накарам да стои мирно. Готова, Марти, вие записвате ли Марти. двамата или? Аз записвам. Чакай да съм на Някак ми се нанесе Аз съм на...
Не знам, на 9, Твоята ли е или моята? на 9 минути. Марто, взе ли си оградата? Не знам. Некъде е. Ето ти я, дарах ти преди 2 минути. Хора, става много тъмно, аз викам да се настаним и малко да полегнем. Къде? В кои легла? Не да ги отстрижа. Да. Нея, моята вече спи при мене. Тя сигурно живее в тази къща. Не, аз си направих да живея там. Как? Лесно. Айма дебил. Ето то. Стей. Има скорпиони! Стоп. Защо си тръгваш? Проблем! Добре, казах и сет хоум, обаче тя пак се тръгва. Не What ми the fuck? стига едно дърво. Траган. Има скорпиони! Follow me, follow me. Аре, Това знае ли го? Не ми пука. Марто, не мога да я накарам да стои тука. Не му си Сет Казах и хоумия. сет хоум, обаче тя пак се тръгва. Ами възможно. Какво? Може би просто... Като е будна, тя няма седи на едно място, не се сещаш. Добре, защо не се спи? Не знам. Защото ако си я събудил, няма да заспи. Не съм я Обаче има спукал. скелетени, което е хубаво. Тоест сме оправили тъпия бък, да няма скелетани и спайдър и всички. Спайдър мисля, че още няма, защото не съм видяла един. Аз съм в гората и си събирам дърво, така че... Добре, влез си вкъщи, в Боби има гардове най-малкото. Гард при вратата ми, help me! Защо? What the fuck? спокойно скри. Ма гард се... Нещо ми бие по вратата. Това е зомби. Да бе, Той, но няма гард. ти щупи. Гард беше. Боби, какво правиш, бе? Нищо! Си в път към къщата, не здрасти, Ани. Къде чупиш? Боби! Той... Разкарай се веднага и спри да ми чупиш къщата! Говеро такова! Леле да рейдж. Няма ми чупиш да правиш път къща към къщата! Бе, тук ще трябва да го озвучаваме. Аз тук ще трябва да го мютна. Просто ще пиша Too much rage, my mic peaked. Не, My не искам sound just дърво. peaked. Някой има ли папане нещо за яфване? Аз не. Йоре, аз съм гладен също. Нещо след. Yes. Нормално е. Айде, внимай, че има такива. О май гад, мисля, че беше заспала за секунди и да се буди. По-скоро скорпиони. О май гад. Пеперутка! Къде са вашите къщи? Аха. Хора, айде да нямаме. Нямаме Гардовете, легла, да ме аз гардовете трепят некс. треплят Аз мобове. искам папкаме. Еми, намери. Чакай бе, тази къща си е от част от моята ти, какво се нанесе? Част от твоята. Не е част от твоята. О май гад, Гард не мога да убие лъв. Еми, Не би трябвало да се бият всъщност. Бие го! Лавицата го бие. И го уби. Ачо, за тебе има скорпион. the fuck, no. Ачо, Shit, зомби, the fuck. Ачо, приятно мрене, гледам така, как ти разбавя. Ома гъв, къщата ми има котенце. Аз гледам как Ачо го гонят 1000 зомбита. Fuck, гард! Върти се около сградата, искам да гледам. Ома га има вълк до къщата Аре ми. бе, Ачо, тък му си изпеках пуканки. Добре, може някой има песни защо има вълк в къщата ми, до къщата ми, до балкона ми. Защото си пребан. Завинаги. Forever told. Гати гарда, човек направи 360. Направи 360 от човек и зомби. Ужас. Това беше епик просто. Кога става сутрин? Не знам. Искам да взема хляб. Дъра. О, има гард при мен. Скорпион до къщата ми. You're fucking kidding me. Клипче е 13 минути и имам чувство, че продължават около 20. 14 минути ли е? Да. 14 и 4. Окей, на колко ще спрем по принцип? Ти ще спираш когато поискаш. Не ме питайте. Ма не, да знаем. Нека го сложим някакъв лимит на всички, за да не може едните да продължат по-дълго от другите. Не, аз си продължавам, аз имам 25 минутен лимит, 20 минути. Окей, дайте сложим едно лимитче 25 и толкова. Не, аз мисля да не го записам до 20. 23 горе-долу ще го запиша. До колко ще го Така запишем? има спайдъри. Вярваш ли ми? Да, вече има спайдъри. Добре, 20-23 минути ще го запиша максимум, защото не искам да умрат от скука фермето ми.
Окей, Дръжиш, значи, знаеш какво? аре да се оговорим да записваме до 20. До 20. В момента не останате, че записваме. Е голям Аз тук що го паузнах и ще изчакам докато стане сутрин просто. Не, т.е. аз се записвам. Няма глас. Ще трябва да си едитваш. Защо? Защото аз мисля да го направя 20 минути с продължението от паузата, което означава, че ще спри. Ама ти общо взето след това ще се включиш, когато... Какво? Ти след това ще се върнеш в записа. Нищо няма да се промени общо за това, че си пауза, нищо не променя. Променя, защото аз тия 23 минути... Докато сега чакаме вечерта да мине, аз не губя никакво време, в смисъл нищо не ми запаметява от това. Докато ако ти записваш в момента, това ще ти губи на тебе време и твоят ключ ще стане по-дълго. О, голям прас. Не знаеш, че ти можеш да качаш ключите само до 15 минути. Не, в YouTube може да се качват FUCK YOU SPIDER! Можеш да качваш до безкрайност клипчета, ако са не HD. То моите не са HD. Fuck и моите не са HD. Fuck! О, слабо. Ами аз моите съм си платил за HD, Мартин си плати за HD, ма пък не може да са HD. О, shit. No shit, Sherlock. Ама това Spider ще да ме... Добре, може ли просто да направя таймсет и ще трябва да чакаме цяла вечер? Марто, какво трепеш там? Вълк. За кога да ме бие, бе? Ротен флеш ще хапна малко. Аз ще умра от скука! Хапнах ротен флеш малко. Умра от скука. Ако си го ударил. Не. Къщата ми има котенце, което не може да избяга. Ще умра от скука. И аз. Ще ям карти, защото имам конове. Я ще го направя да ми Аз ще се читна малко. Как? Какво ще правиш? Не таймсет. Диана само ми пише, бе. Не, защото сет на спон. Марти! Марто, не! Ако умреш, ще се спомваш на нормалното място. Да, така, без такива номерца гадни. Не. Мартине, Дъмп. Мартине. Дъмп. Да. Махни се спона. Вече му съм го сетнал. Вън! Вън! Загледай ми си някой на вратата и тя ме записва. Африка ми звъни по Skype. Are you fucking kidding me? Добре, сега ще опитам да Трябва да спонеш минимизирам. на майна си. Да, това е идеята. Нямаш право да се сетваш спона. Окей. Окей, кога ще стане ден за бол... О, слава богу. Излизай навънка и ще вървиш обратно до тука. Най-накрая стана ден. Не е станало още ден. Стана. Не бързай още. Ей, Окей, аз изгрява слънце. Ще отида до спауна за... Само за тръла. Защо по дяволите ви изтребаха като мухи? Аз не съм умрял един път, ако обичаш. Аз се самоубих. Хиляда скорпия на атакува. Значи следващата мисия е да намерим овце, защото... Има овце до селото. Има овце навсякъде, ако може. Welcome to the... О, фак! Залплъх ме напада! Така, аз мисля да продължа клипчето, Кой да така че намери тропи. Ей, да. Съм ли? Да, съм. Добре, аз се завърнах. Пазнах, докато не стана ден отново. Ние не паузахме. Да, така че надях че ще гледате колко пъти умряха всички. Да, общо взе ще видите как за малко един пак ще да ме... Но не успя, но не успя. Щеше да стане новата му жена. Или мъж. Или мъж. Не. Не, зомбита, шибани, топълъв. Зомбита, не, заседнах, клане! Help me, Дек! И пак, аз съм единствено единственият човек, който знае как да оцелее след зомбита. Не ми хвърлиха хиляда зомбита. О май гад, си нещо обича. Ганте, че тук има една пума, която избива всичко в селото. Трябва да убиеме. Ти уби, аз искам да си взема нещата, има толкова много неща. И всички са клани. скорпиони Окей, на... някой има ли меч? Някой има ли меч? И ази. Убиха. Дай сега едно зомби ще му убие. Змия, да фак, защо я трябва да има змия? Аз качвам надолу в You клана. don't say, Кептън. Така, събрах си вълна и си направя легло. Аз си събрах нещата и сега излизам от кладенеца. Help me, заседнал съм в кладенец. Не, пък не гърбай! Майка ти. Марто, нали нямаш проблем да направя това, защото нямам как да изляза? Ма, човек!
Смисъл и така работи. Защо правите такива глупости, бе? Аз исках си взема нещата от кладеца. Омага, какъв е той тук черен, бе? The Librarian! Уау! То ми влезе в къщата. Я вън, бе. Бирам тия. Предполагам, че ти си в неговата къща, Ангеле. What the fuck? Що къща ви са слети, бе? С кого? На брат му. Марти Кристи, защо се набута и тя в моята къща? Това не е Кристи, бе, пак. Силвия идиот такъв. Майната му кой е, идеалната легища в къщата ми. Хора, вижте тук какво има! Фък в който му удари. Хора, вижте какво има тук! Един от мобовете. Не е лава! Марто, трябва да почнем да копаем, аре си направим някаква къща заедно и да почнем. Окей, Есна ще кажа къде, ако си съгласен да купаеме. Коя къща обаче ще ползваме? Ако искаш да ги слеме. Ами, да бе, ето ти дърво, ти ги слея, аз почна да копая. Окей, ети кирка. Ето какво дърво имам аз. Аз имам също. Не знам, чакай, това прави ли нещо? Това прави нищо. Марто, ети още един чест. Брат ми намери Abandoned Mine. Значи, ето ти това. Окей, тук ще го сложа. Просто ми запази нещата, ако може, нали. Хора, брат ми намери Abandoned Да, пред това Mine. имам това. Това също ще ми трябва. Не ни пука. Там всичко там, после ще видя какво ще Брат ми намери Abandoned Mine. Добре, на нас още не ни пука. Ние в момента играем за забавление, не сме някакви гейдърчета. Окей, Марто, ти след къщите заедно, аз ще оставя Силвия тук, става ли? Абе ти Окей. Опа! Хвани си жената и ти остави в къща, за да може да не избяга от седе в твоята къща. Jacob the Librarian. What the? Oh, man. Как ще ги стоиш на много приятно. Чакай само да изкопая тук времена. За последен път. Да, когато убиваме Фортна. Ей, козе! Дай, Марто, сливай двете врати. След двете врати просто. Да бе, ще ги слея спокойно, ще го направя хубаво. Само че искам да се кача до къщата ми. А Лая на колко е силен? Много. А тук има някаква пума, дето... Марто, ще има доста голямо забавление, като не може да си различим жените. Мартина, имаме един и същ вкус. Това е Я иронично чикам. смешно. Иронията просто. Зайче! Някой иска ли зай? С Мартин имаме еднакъв вкус и двамата. Към жени, явно. Иронията. Значи само да кажа, че за напред това е началото на една нова поредица, която аз с приятелите ви ще правиме. Да. И за напред може би, ако се... Борите само нещастник. В коментарите може да казвате на какво искате да играем, на какви игри може да... Извинете, ако на някакво... Добре, ще млъкнете ли за малко да кажа? Тя да каже, Чакай, че умирам от смях. в коментарите Що могат умря почти. зрителите да кажат какво искат да играем, 4-ма сме. Те са нашите читатели. Да, общо взето. И на каквото искате ще Как ще ги играем. слеш, бе, Мартине? Е така. Аз мислях просто да ги слеш от врата до врата. Сабскрайбвайте на канала, лайквайте, коментирайте и така. Бе, за как скача до къщата ми. О май гад. Ти имаш всичката ми пръст, така че... Пак ли? This is so funny. This is too funny to watch. Ние ще си създадем могъщата къща. Ние ще сме ние ще сме кметовете на града. Човек, виж колко е огромна къща. Спрете да се телепортирате. Брат ми се забива в някакви дънжани и затова това ще се Ами тогава не спря да се забива на нас, не ни пука. We seriously don't give a shit. Какво? Ей, върни ми я! Върни си ми! Аз имам такова, върни си ми! Върни ми! Марто, как да копая? Първи минатата пак такъв. Чакай, всъщност мога, чакай, ето, успях. Добре, аз мисля за днес да спираме клипчето. Надявам се, че ви е харесало, Дракони. Да, и аз така Както мисля. вече приятеля ми Ячо каза, сабскрайбвайте, помнете, всички тук сме приятели. Казвайте идеи, които бихте искали да видите да играем заедно. Може модове, казвате за Майнкрафт. Да, не е ние проблем. нямаме особено големи претенции. На нас ни харесва да играем просто Майнкрафт изобщо.
Да. Ако искате, може да играем и на други игри. Да, Майнкрафт няма- не е единствената игра. Така че, довиждане, дракони, до следващия път. Аз бях Драгмен Хикс, с мен бяха Рунчо, Destroyer 25, брат му Боби, Джедай, Асасин и чао! Казва. Довиждане.